Индия е сред най-засегнатите страни в света от новата вълна на пандемията. Само за последното денонощие са регистрирани над 410 000 нови случая на заразени с коронавирус и близо 4 000 смъртни случая. Дори индийската делегация на срещата на външните министри на G7 се самоизолира след две положителни проби. Затрудняват ли тази ситуация бизнес от отношенията с втората по население страна в света? Сега ще попитаме Калин Радев, председател на Индийско-българската бизнес камара. Добро утро и добре дошли! Добро утро и честит празник! Честит празник и на вас! Господин Радев, ситуацията в Индия е много тежка. Редица държави изпращат помощи, животоспасяващи средства, медицинско оборудване. Какво чувате ви от вашите партньори в Индия? Как те се справят в тази ситуация? Ситуацията наистина е много тежка. Имаме данни както от нашите членове, така от българското посолство в Индия, от партньорите в Индия. Честно казано, толкова тежка не е била никога. Правителството, разбира се, се опитва да компенсира взимането на предварителни мерки. И разбира се, има апел към всички, което аз, ако ми позволите, ползвам и вашия ефир, да се обърна към всички български фирми, които биха могли да помогнат с медицинска техника, препарати. Знаете, има забрана за изнасяне на кислород, но контейнери за превоз на кислород, бутилки, всичко би било от полза. Само да напомня, че Индия беше една от първите страни, които помогнаха на България, когато трябваше да се внасят маски и така нататък. Даже мисля, че първата пратка от маски дойде от Индия като помощ, така че се надявам да има български фирми, които да могат да помогнат на ситуацията. Положението се очаква да бъде овладяно след няколко седмици. Ако следите директно новините, премиера Моди има една седмица, за да представи подробен план за действие. Надяваме се вследствие на мерките да се подобрят нещата, като основната разлика с първата вълна е, че сега оставиха бизнесите да работят. При първата вълна рестрикциите бяха пълно затваряне на бизнесите. В момента, за да не убиват икономиката съвсем, бизнесите работят, но има всички други рестрикции за движение и така нататък. Но пък има много критики точно срещу това, че бизнесите работят в момента и че може би допринасят за тази тежка ситуация. Според мен със сигурност допринасят, но в крайна сметка това е един избор на баланс. Защото как биха се измерили, какви са последствията, ако бъде затворен бизнеса и включително и колко хора биха умряли от глад или по други причини. Много е трудно да се правят такива избори. Не искам да съм на място на никой, който ги прави, но такъв е избора, който направим в момента и се върви по него. Българският бизнес има ли с какво да подпомогне силното търсене на различни медицински изделия и лекарствени продукти в Италия? Тоест, произвеждаме ли ние това, което Индия търси в момента? Със сигурност има фирми, които могат да помогнат. Има и производства в България, които могат да помогнат. Мисля, че има едно такова отношение. Ние сме малка държава, бизнеса не произвежда чак толкова, но често казвам, всяка помощ в момента би била добре, как да кажа, освоена. Потърсиха ли ви български компании в последните месеци? Ами не за момента, макар че имаше някои призива. Ние сме в постоянна връзка с Индийското посолство в България. Ние се обърнахме към нашите членове. Те в момента се опитват да направят нещо. Но за момента няма голям отклик. Лидерите на Европейския съюз и Индия ще проведат среща тази събота, 8 май, в Португалия. Един от акцентите е укрепването на стратегическото партньорство в областта на търговията, технологиите и свързаността. Какво предстои в тази посока? Ами, това е една от големите надежди за възстановяване на икономиката на Индия, тъй като удар е сериозен от пандемията и те много се надяват все пак да има споразумение с Европейския съюз за свободна търговия, примахване на мита, данъци и други такива мерки, които биха дали възможност на Индия да изнася много. Това е добре координирано с процесите, които текат в Индия. Предполагам, знаете програмите Made in India, Self Sustainable India и така нататък. Тези преговори текат от доста време, така че всъщност
Не знаем какъв ще е резултата, но надеждите, поне от индийска страна, са големи да се постигне споразумение. Замразени 2013-та, сега се надявам да бъдат отворени отново. Точно така. Не се ли бави Европейския съюз с това споразумение? Ето, Великобритания, след като напусна едината европейска общност, много бързо сключи подобно споразумение с Индия преди дни. Бих казал, експертите трябва да се произнесат дали се бави или има обективни причини. Факт е, че липсата на споразумение не е добре, според мен, нито за Европейския съюз, нито за Индия. Така че се надяваме такова да бъде постигнато бързо. Агенция Reuters коментира, че Европейския съюз и Индия ще подновят разговорите за търговско споразумение на фона на нарастващото влияние на Китай в много региони в света. Коментарът ви? Индия и Китай са две огромни икономики, огромни държави с огромно население и огромни пазари също така. Разбира се, че те се конкурират абсолютно навсякъде. Виждаме го това и в Африка, буквално по цял свят. Разбира се, Китай са много агресивни, традиционно бих казал. Така че Индия в някои отношения изостава леко в тази конкуренция, но специално за Европейския съюз мисля, че може да компенсира това изоставане, така че да има по-топли отношения и по-близки връзки, не само заради историческите такива, специално с Англия, разбира се, там бих казал, че е малко по-лесно. Все пак Commonwealth има традиции, бих казал, с векове. Дългогодишна, да, вековна история. Няма Европейския съюз. Посредством, например, България също има добри отношения с Индия, които са традиционни, макар и не от векове, но все пак от десетилетия. Как се развиват българо-индийските бизнес отношения след март 2020 година? Беше ли засегнат много двустранният стокообмен? Няма официални данни за момента за 2020, но предварителните данни сочат около 10% спад, което не е добре, но често казвам на фона пандемията бих казал, че е един добър, устойчив стокообмен. Около 350 милиона се очаква да бъде стокообмена. Разбира се, ние искаме той да се развива и да е повече. В пандемията е много трудно. Какво изнасяме за Индия? Много неща изнасяме. Например, дайте примерите. Например, фармацевтични продукти и други такива. Само да отбележ, че в този стокообмен не са включени специалните средства, които са една традиционна, бих казал, търговска практика между България и Индия. Те са засъкратени, затова няма публикувани цифри за колко е стокообмена. Индийският износ също показа признаци на възстановяване. През април експортът на страната е нараснал с близо 200% спрямо април миналата година, когато обаче беше също много тежка ситуацията. Първата вълна на пандемията беше в разгара си. Основен принос за нарастващия индийски износ е с скъпоценните камъни и бижута, продукцията от машиностроенето и нефтопродуктите. Това ли внасяме от Индия? Не точно. България внася малко неща от Индия, но интересното, аз очаквах, тъй като Индия е най-голям износител и производител на ваксини в момента в света, очаквах това да участва в списъка. Не знам дали знаете, те наистина са номер едно и в производството, и в износа. България внася малко неща от Индия, но по принцип IT е една традиционна сфера, в която си сътрудничим и в двете посоки, разбира се. И суровини, подправки, култура, бих казал също. Така че това са по-традиционните за България и Индия. Ще видим ли индийски ваксини в Европейския съюз и в България в скоро време? Знаете ли дали се водят разговори в тази посока? За България не съм чул да се водят разговори. Аз мисля, че поне така от това, което гледам по телевизията, би трябвало да имаме достатъчно ваксини, но за Европейския съюз със сигурност. Какво сте чел за индийската, за индийската ваксина, може би? Не знам колко не, са. Не, те произвеждат, например, AstraZeneca. Така, дъщерни заводи, да, на големите компании. Точно така. Имат и тях, но да кажем, че това не е много популярно за Европа. Докато са добри, нещата се надяваме да се приключи. Приехте ли нови български компании в камерата в последните месеци и съответно успяха ли нови български фирми да стъпят и дори да пробият на индийския пазар?
Интересно е, че приемаме нови членове и продължаваме да приемаме. Сега предстои приемането на още няколко нови членове. Малко е трудно в момента. При пълен локдаун, но те пък ползват времето за разбиране на пазара, подготовка, позициониране, маркетинг и така нататък, намиране на партньори. Така че всъщност процесът не е спрял, но е трудно да се говори за някой, който преди няколко месеца е станал член и вече има пробив, особено в тези условия. Но имаме доста членове, които са много успешни в Индия. Например, бих си позволил да споделя за Excitel, които се развиват с головоломна бързина. Винаги тях даваме като пример в последната една-две така години. Нещо друго, има ли какво да се похвалим освен Excitel? Ами, ще трябва да си направя автореклама. Например, Software Group се развива много добре. Как? В Индия. Какво правите там? Ние се занимаваме с разработка на софтуер за финансовия сектор. Така че работим с едни от най-големите индийски компании за Financial Inclusion, като например Grameen Kotak, които обслужват няколко милиона души, които не са имали достъп до финансови услуги. Те им предоставят, разбира се, с нашата скромна подкрепа, разбирайте, технологии. Какви нови решения им разработвате? Индия много бързо се развива и не знам дали всички зрители знаят, но те са един много добър пример за въвеждане на биометричен регистър, така да се каже. Aadhaar се нарича. Много бързо го въведоха. В момента има 700 милиона индийци, регистрирани в Aadhaar, което позволява на всякакви компании, които искат да регистрират нови членове, всъщност просто на базата на пръстов отпечатък веднага да получат данни дали аз съм Калин Радев и всичко свързано с мен. Разбира се, това в Европа подлежи на всякакви защита на лични данни и така нататък, но там мислим, че е направено доста добре и всъщност, например, ако аз имам нужда, съм малък бизнес, имам нужда от заем, мога да отида при буквално всеки с слагането на един пръстов отпечатък, скоринг системата на съответната финансова институция, да веднага да определи данни. Така нататък няма нужда да попълвам никакви документи за това кой съм, да доказвам кой съм, лични карти и така нататък. Благодарение на въпросния регистр. Така че там има доста сериозно развитие в тази посока. Въпросния регистр какво на практика намаля и отменя? Използването на традиционни документи, на традиционни договори? Да, всичко. Всъщност, ако сте запознат, да кажем България, която изобщо не е чак на опашката в тази посока, продължава да е необходимо, ако отидете в банка, да ви поискат личната карта, да я снимат, вие да се подпишете, че е вярно с оригинала. И тези всичките неща са изчезнали вече от години. Благодарение на този регистр. Какви други български компании проявяват интерес към Индия в момента? Изключително разнородно е. Аз бих ги сложил в две групи. Два типа са. Едните са такива, които искат да развиват сериозно пазари, нови пазари. Индия, разбира се, е логичен избор. Огромен пазар. Там почти всичко може да се продаде в огромни количества. Тези, които търсят скел, Индия е задължително. Просто. И другия тип компании са такива, които търсят индийски партньори за с цел инвестиции или съответно доставка на някакви материали или суровини. България е изключително добре позиционирана, тъй като за индийските инвеститори или компании ние сме един добър хъб на Балканите, т.е. те не биха се целили само в България като пазар, биха разглеждали Балканите и сме добър гейтвей към Европа. Т.е. ако те направят фабрика тук, всичко произведено, разбира се, може да отива към Европа директно. Има ли подобни хъбове вече? Такива, които има са изградени и такива, които се планират? Да, например, едни други наши членове, Сантандер. Те е отново IT компания, индийска, която преди години направи хъб в България. В момента от България управляват целите Балкани и произвеждат много за Европа. IT, разбира се, но т.е. не е суровина, но услуги и съответно се развиват много добре. Индия в последните години беше известна с агресивната си политика за привличане на чуждестранни инвестиции. Вие споменахте преди малко част от тези програми. Продължават ли те? Продължават ли стимулите? Появиха ли се нови в ситуация на пандемия? Продължават с пълна сила. Нищо не е отменено. Даже
Напротив, има, бих казал, един файн-тюнинг към това, което всъщност се оказва, че искат инвеститорите. Така че се подпомага, понякакъв чисто процедурно не се променят целите програми, но често казвам, ние може да съдействаме, ако някой се интересува, да предоставим информация и да видят кое би паснало на съответната компания. Има много програми, изключително сериозни са, т.е. помощта не е проформа или незначително, напротив. Така че всеки, който разглежда Индия като пазар, аз бих препоръчал да се запознае. В крайна сметка камерата е там, за да помага точно на такива компании. Българското правителство прие преди дни националния план за възстановяване и устойчивост, но следващият кабинет ще има възможност за корекции. След малко ще ви попитам какво е мнението ви за плана. Разбрах обаче, че и в Индия има подобен план, изготвен вече. Какво включва той? Как ще се подпомогне възстановяването на индийската икономика? Не е официален план, работи се по него. Пакет от мерки е огромен, доколкото сме запознати, разбира се. Когато стане официален, всички ще може да се запознаем подробно. Знаем, че беше проведено допитване до всички камари в Индия, търговски и браншови. Какво е необходимо, как да бъде направено. Това не значи, че, разбира се, техните идеи ще бъдат директно заложени в плана. Но пакетът от мерки е сериозен. Разчита се много, пак споменавам, на външни помощи, като Европейския съюз е една от основните очаквания, бих казал, за подпомагане на развитието. Така че очакваме до седмица да видим точния план. Предполагам, че сте се запознали с българския план за възстановяване на устойчивост или поне основните моменти в него. Какво липсва? Да. Има много коментари напоследък от представители на IT-индустрията в България. Разбира се, аз лично бих желал да видя повече технологии, повече IT, повече електронни, бих казал, регистри и правителства, елементи от електронно правителство и така нататък. Но трябва да си признаем, че си давам сметка, че да, други държави, може би, това е фокуса в момента. Без инфраструктура е също така трудно. Тоест, аз бих казал, че в случая на България би трябвало да се търси добър баланс. Ние трябва да си изградим инфраструктурата, защото тя е базова. Ако нея я няма, или трудно се правят нанороботи или други неща. Но технологиите, смятам, че нашия бранш е показал, знаете, ръст от 600% за 10 години и така нататък. Вече бих казал, че имаме значителен принос и в износа, и в брутния вътрешен продукт. Очакваме това да продължи да расте и съответно очакваме и подкрепа. Така че се надявам да има малко повече технологии. Благодаря ви много за това участие. Калин Радев, председател на Индийско-българската бизнес камара.